Господин Кюлхански, каква е нагласата в футболния клуб Родопа, разбира се, при старта на подготовката за следващия сезон? И ще има ли нови футболисти, има ли освободени? Как ще протече самата подготовка? И започваме на 1 юли. Ще бъде малко по-кратък периода за подготовка, защото първенството ще почне на 3 август. Но мисля, че няма да е фатално. Имаме в момента напуснали 5 футболисти към този час. И ще привлечем може би още там около 4-5 човека нови. Имаме вече 2, но не искам да съобщавам още имената. А кои са освободени? Освободени са Даниел Кутев, Христо Ковачев, Антон Билюков, Николай Георгиев и Геннадий Панжилов. Как ще протече самата подготовка? Еми ще протече цяло тук на базата на Родопа Смолен в стадион Септември. Имаме договорени 5 контроли с Марица, 2 с Куклен, с Гигант Съединение и с Асеновец. Родопа винаги е бил един от стабилните отбори в Югоизточната трета лига. Така ли ще бъде през идния сезон? Ами надяваме се Имате ли амбиции за нещо повече? И надяваме се да се качим още по-нагоре в класирането. Мисля, че тази година имаше... На изминалото първенство имаше как да бъдем поне 3-4 места по-нагоре, но... Направихме някои... По-скоро последните... Пролетния полсезон направихме 3 равни матча, в които водехме до последните минути и загубихме точки. Мисля, че с тези точки щяхме да бъдем около някъде 7-8 в класирането. Надяваме се новия сезон да бъдем в първите 5-6 отбора. Гарантирано ли е финансирането на клуба? И за сега спокойно, нямаме проблеми, няма катаклизми. Парите са толкова, колкото ги има, оправяме се с тях. Те винаги не стигат, но мисля, че се справим. Стана ясно, че 20 отбора ще бъдат през този сезон. Според вас оптимална ли е тази бройка? Ами, аз мисля, че даже групата трябва да бъде от 18 отбора, не повече. Така, това е моето мнение. Да, защото има и противници, че са прекалено много отборите. Югоизточната трета лига е доста голяма като площ. И за някои отбори това е проблем от финансова гледна точка. Ами, дълги са пътуванията. Ние в крайна сметка има няколко отбора, морски отбора. Ние сме на другия край на Югоизточната група, така че както и за тях е неудобно, така и за нас е неудобно. Добре, успех! Благодаря!